Здравейте, драги приятели, скъпи предприемачи, фрийлансери, бизнес хора, които сте заинтересовани от прогреса. Много се радвам, че сте тук днес. Аз съм Юлиан Маринов от FlashGate. Вчера се записах една идея в тефтерчето. Много добра идея. Да ви говоря за това как да прецакаме системата. Как ние като какъвто и да си в бизнеса, предприемач, дизайнер, има някакъв тип от тук отвън, който поради някаква причина даре явно реже дърветата. Окей, съжалявам, ако аудиото не е много добро, ако тези прекрасни хора решат да продължават да обрязват дървета точно в момента. Това е супер, благодарим ви, хора от общината. Съответно, искаме да прецакаме системата. Всички искаме да прецакаме системата, защото искаме да имаме успешен бизнес. Искаме да печелим пари, да печелим клиенти, съответно, начинът да го направим е да прецакаме системата. Абсолютно съм съгласен. Хайде да видим обаче как да прецакаме системата, мисля, че това ще ви е интересно. Каква е системата? Системата е следната. Ти имаш някаква идея за бизнес, имаш някаква идея за това как нещо работи, видял си как някой прави нещо, което работи, от което печели пари и си казваш, аха, това е много яко и аз ще вляза там, ще вляза в тая игра, ще завъртя и ще направя и аз пари, ще направя бизнес и така нататък. В следващия момент си даваш сметка, че ти си посредата на някаква голяма, магическа, завъртяна конкуренция и си в системата. И почвате да следите. Значи, той направи нещо, той си купи еди какъв си обектив при фотографите и аз ще си купя такъв обектив. Този дизайнер работи на Mac, затова сега аз ще събера пари и ще си купя един MacBook Pro. Ще дам 5000 лева за компютър, за да мога да бъда като него и ще се снимам в Instagram, за да демонстрирам на моите потенциални клиенти, че и аз съм на това ниво. Колкото и да ви се струва странно, при огромен процент от хората и бизнесите всъщност така работят нещата. Всички влизат в една и съща игра и се опитват, всеки се опитва да бъде най-добрия. Съответно, като влезеш в една игра, тази игра е вече създадена. Okay? Ти или създаваш играта, или влизаш в играта. Когато влезеш в играта, тя е вече създадена. Не е създадена от теб, създадена от някой. И ти си там равен с всички други играчи. Опитваш се да бъдеш по-добър, те също се опитват да бъдат по-добри, става едно голямо меле между конкуренти и спорове, странни изказвания, странни действия. В крайна сметка фокусът ти се измества от това ти да бъдеш добър и отива към това ти да бъдеш като конкурента си. Защото той се в нещо е по-добър от тебе и ти се опитваш да го настигнеш, вместо да обърнеш внимание на това в какво ти си по-добър от него и да го развиеш още повече, така че той дори да се опита да те настигне, да бъде невъзможно. Съответно, как да прецакаме системата? За да прецакаме системата, според мен е нещо много лесно. Първо, предложи услуги, които другите не се осмеляват да предложат. Второ, направи ги изключително добре. Трето, направи ги достъпни и толкова гъвкави, че не може на практика всеки да си ги позволи. Примерно ние в FlashGate това, което правим е да адаптираме цената към клиента. В смисъл такъв, че ако ние мислим, че този клиент трябва да похарчи, да речем, 1000 лева на месец, но той казва, аз имам 500, тогава ние не му сваляме цената на, не сваляме цената на нашата работа. Това, което правим е да урежем половината работа. Съответно той иска да инвестира 500 вместо 1000, окей, ние ще му дадем 50% от времето и усилията, които бихме му дали по принцип. Съответно, това е което той получава. Скъпи ли сме, ефтини ли сме? Това е играта, която аз съм създал. Това е играта, която работи за нас и работи добре. Просто защото по този начин можем да обслужим на практика всеки. Ако някой иска да инвестира 10 лева на месец, пак можем да му предложим услуга за 10 лева на месец. Вероятно няма да се заслужава занимавката дори само да му изкараш фактура за 10 лева на месец, но окей, ако прецениш да имаш 1000 клиента по 10 лева на месец, в крайна сметка това са 10 000 лева в края на месеца и си в една много интересна игра, в която много други няма да бъдат. Съответно, моята идея, това, което се опитам да ти кажа днес, това, което се опитам да ти предам днес, е
вместо да влезеш, вместо да влизаш в една вече съществуваща игра, в която има ясно дефинирани правила и които дори не осъзнаваш, защото ти не започваш един бизнес, мислейки си, тук правилата са такива. Каквото направи конкуренцията, аз го правя, след това аз опитам да измисля нещо ново, след това конкурента ме настига, след това се гледаме кофти на улицата, като се видим. Ти не ги измисляш тези правила, дори не ги осъзнаваш. Дори когато живееш десетилетия, защото познавам бизнеси, които в продължение на десетилетия работят по този начин, те не си дават сметка за капана, в който са, и този водовъртеж. Съответно, представете си 5 бранда, които правят едно и също нещо, всеки един от тях въвежда нещо ново, другите виждат от него, те го въвеждат, втория въвежда нещо ново, другите виждат от него, те го въвеждат, и всичките споделят едни и същи клиенти. Нещо, което е абсурдно според мен. В смисъл, аз не мисля, че всеки клиент трябва да бъде мой клиент и не мисля, че аз съм човека, който може да предложи услуга за всеки клиент. В смисъл, има клиенти за мен, има клиенти, които са за конкурентите ми. Точно затова аз не ги виждам като конкуренти, като нещо лошо, а ги виждам като партньори. Защо? Защото клиента, който е за тях, той няма да бъде мой клиент. И ако е мой клиент, ако стане мой клиент, няма да е задълго. Защото аз предлагам определени услуги. А този, който е мой клиент, няма да стане клиент на друг, ако е доволен от мен, защото моя конкурент в кавички не може да му предложи това, което аз му предлагам. Защото винаги има някакви неща, които аз предлагам, които ме различават от другите. И това, което е много важно, всички разберем, че стойността не е в това да бъдеш като другия, стойността е в това да разбереш в какво си различен, да го усилиш, да го развиеш и това да продаваш. Защото ако ти правиш същото, което аз правя, и ако аз правя същото, което ти правиш, в крайна сметка един клиент ще се чуди пред теб ли да дойде, при мен ли да дойде, и ние делим едни и същи клиенти. Съответно, ние сме наистина конкуренти. Обаче, ако правим горе-долу едно и също нещо, но предлагаме услугата си по различен начин, ние сме партньори. Ние споделяме клиенти. Ние можем да седнем да пием кафе, ти и аз, ако ти се занимаваш с фотография, с видео, с маркетинг, можем да седнем да пием едно кафе и аз ще се радвам супер много да споделя с теб нещо, което вчера съм научил, някакъв трик, някаква стратегия, някакъв метод на работа, който може да ти помогне, и ти ще бъдеш щастлив да споделиш нещо такова с мен, защото ще знаеш, че ние не се борим за едни и същи клиенти. Ние имаме една и съща цел, да обслужваме добре клиентите си и да създадем една правилна и качествена екосистема между бизнесите, които предлагаме едно и също нещо. Но в момента, в който думата конкурент в главата ти започне да бъде асоциирана с някой опасен за теб, автоматично ти си загубил. Ти си загубил, както искаш така го разбирай, но според мен ти си загубил. Защото ти си паднал на това ниво на играта, на което просто следваш. Защото ще ми кажеш, ти го изпреварваш. Да, но ти не отделяш поглед от него. Няма как аз да тичам, ти да ме гледаш петите, в същото време да ме изпривариш и пак да не изпускаш петите ми от поглед. Няма как да стане. Ти или си зад мен, или си до мен, но много пред мен не можеш да стигнеш. Докато, ако застанеш до мен, двамата ще вървим в една посока, през това време ще си правим компания и си помагаме. Това е нещо, което аз научих преди години, живейки извън България, и всички мои конкуренти, всъщност, във всяка една област, било то в YouTube, в фотографията, в други креативни среди, 99% от тези, които сме в тези общества, сме приятели. Свързани сме в Facebook групи, в WhatsApp групи, комуникираме си, помагаме си, когато дойде клиент, дори го споделяме, за да предложим още по-добра услуга. Мерси, чушо, Иване. Съответно, когато аз имам един клиент и този клиент виждам, че е платежоспособен, но аз не мога да му... В смисъл, той може да плати повече, но аз нямам какво повече да му предложа. Аз му казвам, окей, хайде да направим една колаборация с мои колеги, които ти може би ги нарекал конкуренти. Аз им викам, колеги, хайде да направим една колаборация и да направим нещо много по-яко, много по-силна кампания, и това да доведе до много повече продажби и много повече до това хората да познават бизнеса ти.
И по този начин ние сме свързани, ние си помагаме. Когато някой научи нещо ново, намери нещо ново, той го споделя. Когато имаш нужда от нещо, влизаш, питаш, искаш и ти се дава. Окей? Дойдох в България, започнах да мисля за бизнес, започнах да се запознавам с хора и директно филтрирах само хора, комуникирам само единствено с хора, които са способни да видят това. Хора, които са способни да седим на една маса, те се борят за такъв тип клиенти, аз се боря за същия тип клиенти и те ми разказват плановете си за следващите 2 месеца. Защото знаят, че аз няма да ги изкопирам, а точно обратното, стоя, слушам плановете и казвам: знаеш, това е страхотна идея. И между другото, имам това и това, което може да ти помогне да реализираш този план и ако имаш нужда от помощ, допълнително викни ме, само предупреди ден-два преди това, идвам и ти помагам. Уау! Сигурно си кажеш, този тип е абсолютно побъркан, той няма никакъв акъл в главата, абсолютно върви надолу и ще крашне всеки момент. Ами, това, което мога да ти кажа е, че от този момент нататъка вървим само нагоре. Просто така работят нещата. Ако ти се обградиш от конкуренти, е трудно. Ако се обградиш от колеги, от партньори, с които работите заедно, нещата са много различни. Много, много различни. Помисли си как можеш тези хора, които виждаш като конкуренти, да ги превърнеш в партньори. Звъни им един телефон, излезте, пийте кафе, поговорете си за бизнеса. Поговорете си за проблемите на бизнеса. И бъди ти първи. Дай нещо. Кажи как си направил последната си Facebook реклама, която е проработила за теб. Кажи му го. Окей? Тествай го. Когато му кажеш, или ще замълчи и ще направи същото, или ще каже: пък знаеш ли какво? Миналата седмица всъщност открихме, че еди какво си работи, еди как си. Или пък намерихме еди какъв си дистрибутор. Аха. Значи вече има двустранно желание за колаборация и всичко вече работи на друго ниво. Окей, няма да удължавам повече това видео. Обърни внимание на тези идеи. Имай предвид, че това да гледаш по този начин, по стандартния начин на конкурентите си, те вкарва в една система, от която много трудно можеш да излезеш или никога няма да излезеш, ако с този менталитет. Това е проблем в България и в малки държави като България, изостанали държави, цяла Южна Америка, това е проблема. Постоянно говорят за конкуренция, не говорят за аз успях да направя това, аз реших да направя това. Постоянно казват какво са направили конкурентите им. Брутално е просто. Загуба от всякъде на време, на ресурси и на потенциал от всякъде. От всякъде. Този начин на мислене означава няколко неща. Първо, страх. Означава, че се страхуваш. Второ, липса на креативност. Трето, липса на морал. Ако ти имаш един стабилен морал вътре в себе си, ще бъде пределно ясно, че нещата не стават с копиране. Това е нечестно и особено безмислено. Просто няма да се получат. Или поне не толкова добре. Страх и най-вече морал. Морал и етиката са неща, на които трябва да наблегнем. Окей, аз съм Юлиан Маринов, надявам се това видео да ви се стори интересно. Ако да, или пък ако не, още повече ако не, оставете ми някакъв коментар, изкритикувайте ме, кажете ми няколко хубави и няколко лоши думи. Много ще се радвам да завържем още по-голям диалог в коментарите. Това беше за днес, ще видим съвсем скоро в следващото видео. Най-вероятно, тогава ще имаме и нова гледка през прозореца. До нови срещи!